Ето ни в слънчевото студио на преди обед. Синоптиците обаче ни плашат напоследък, че наближава с доста студен сезон. Така ли е? Той въпрос и дойде, ако ме питаш. В който чест проблем са болките в ставите. Защо отдавна е мит това, че само възрастни хора страдат от тях, от проблеми с ставите, и как да се справим, ще ни каже сега хомеопатът и шуслеров терапевт доктор Василка Юрукова. Здравейте! Здравейте, доктор Юрукова. Много неприятно, че отново ви имаме. Благодаря за поканата. Защо все повече и все по-млади хора се оплакват от проблеми с ставите? От една страна проблема е обездвижването. Имаме много заседнал начин на живот. Много от нас прекарват 8 часа пред компютъра в една определена полза, при която страда гръбнакът, ставите от обездвижването. От друга страна наднорменото тегло, което пак е свързано с заседналия начин на живот. Да, нас предстои малко по-късно да говорим за наднорменото тегло при децата, което също добива епидемични размери. Това предполагам, че ако се почне пък от малка възраст, колкото повече напредваш, толкова по-лошо става. И по отношение на проблемите с ставите. Много нараства този проблем. Около 20% от децата са с нормено тегло, а от възрастните на 60%. А от коя възраст нататък вече можеш да се окажеш в положението да имаш проблеми с ставите? Зависи за какъв тип ставни проблеми става въпрос. Ако става въпрос за износване на ставите, както обикновено хората наричат артрозната болест, би трябвало да очакват първите симптоми след 40-50 годишна възраст. Общо взето артрозната болест засяга всеки втори човек над 40 години, 40-50 години. Общо взето все някой има някакви ставни болки в онзи период, но имайте предвид, това е заболяване, което подмолно и бавно се развива. Тоест това не е нещо, което става за една вечер. Години натрупване. Години натрупване. Докато има други заболявания, особено автоимунни, други възпалителни заболявания на ставите, срещаме ги дори и при деца. Дори и при деца. А защо казваме, че когато точно студения сезон дойде, започват наистина да ме болят между ставите долу на глезените сега, когато е студено? Защо? Не само от студа, по принцип това засяга повечето от пациентите, които са с артрозна болест, тъй като те се влошават и от студено, и от влажно време. Просто тогава те не могат по никакъв начин да се нагодят към промените в атмосферното налягане, реагират именно на тези промени. Добре, какво може да направи човек за това да не се окаже изненадан в един момент, като стане на 45, че вече има проблем, който предполагам, той не може да бъде върнат във времето назад? Първото нещо, което е необходимо, е движението. Поне 3 пъти седмично, по половин час. Колкото и странно да ни изглежда, това е едно просто решение на много от ставните проблеми. Странно ни изглежда, да. Да, но просто е доказано, че движението оказва огромно влияние, защото смазва ставите, раздвижва ги, подобрява обема на движение, засилва освен това мускулите отстрани покрай костите. Това особено е от значение, когато става въпрос за гръбнака, мускулния корсет около гръбнака да бъде много здрав, тъй като тогава вече цялата тежест не се носи само от костите и от междупрешлените дискове, а и от мускулите. И това облегчава състоянието на човек. Освен движението? Храненето. Храненето от изключително значение, просто да не се допуска наднормено тегло, но също така и да се знае да се ядат все пак по-малко, например, храни, които предизвикват възпаление на ставите. Кои са те? Ами, например, едно от нещата, които и мен доста ме изненада като лекар преди няколко години, е, че геномодифицираните храни, ГМО-тата, зърнените храни, ето хляба, който едем, дори да е пълнозърнест, но съдържа глутен. На практика повечето от глутен съдържащите храни предизвикват възпаление на ставите, ставни болки. Много от хората дори не знаят, че може да имат такъв проблем. Това е нещо, което присъства това е нещо, което всеки ден ядем. Всеки, то в големи количества. Да, и съответно това предизвиква също проблеми. Но не и само това. Например, непиенето по-точно на вода. Костите съдържат 50% вода. Така че всички лекари виждаме, че когато пациентите ни не пият вода, те масово развиват шипчета, така наречени по ставите, по костите по-точно, и също така страдат по-често от ставни заболявания. Под непиене имате предвид под какво количество на ден? По 30 мл на килограм тегло. Общо взето поне литър и половина е хубаво да се пие на ден. Значи да, аз моето 87 кг трябва да пия 2 литри нещо вода. Да, над 2 литра вода трябва да пият. Кога ще сколасам? Айде сега да пина малко.
Пили малко. Добре, млякото и млечните продукти. Някакси свикнали сме да смятаме, че те са полезни заради калция. Така ли е? Има ли така значително влияние върху начина, по който се развиват ставите ни от това дали ядем или не ядем млечни продукти? Това е една от най-разпространените заблуди, че млечните продукти са особено полезни. Например, хората от страните, които са с най-голяма консумация на млечни продукти, най-много страдат от тежка остеопороза. А защо? Правени са, още не може да си обясни защо, явно калци от млечните продукти не се освоява по същия начин. Правени са няколко големи проучвания, две от които са с 60-70 хиляди души за много години. Едното проучване е за 8 години, другото за 20 години в Швеция. Тоест дългосрочни такива, за да може да се види развитието. Изключително дълго проучване, проследяване, особено на жени. Тези, които употребяват повече млечни продукти, имат по-чупливи кости. И имат съответно същите нива на развитие на остеопороза, като хората, които не ядат млечни продукти. А под повече какво се има предвид? Защото тук е много важно къде минава границата. Над 1300 мг калций, дневно, който се освоява от млечни продукти. А горе-долу така образно, колко мляко трябва да е? 2 чаши мляко ли е Значи правени са проучвания, например, от една от компаниите, които произвежда мляко, мисля, че беше в Щатите, която в продължение на година и половина дава по 3 чаши мляко, прясно мляко на ден на жени в едната група, другата група просто не употребява тези неща. Оказва се, че действително стойностите на костно вещество и така нататък при групата, която е с мляко, се влошава в сравнение с другата група. Нещо повече, аз бях много изненадана да видя нови проучвания, които свързват млечните продукти с повишен риск от рак на простатата и рак на яйчениците. Ох, не дейте, че вече да. Причината е, че просто млякото той е хормонален продукт. Той съдържа женски полови хормони. И тези хормони очевидно ускоряват процеса. Човека е единствения бозайник, който употребява мляко след като отбит. И то мляко не е собствено мляко, а мляко от друг вид. Защото и другите не могат да си поискат мляко сега. Нали, лисицата не мога да каже, дайте ми една чаша мляко от крава. Добре, но това е друга тема. Добре, сега разбрахме. Трябва да пием вода, да не се заблуждаваме, че ако ядем мляко и сирене, това ще ни помогне на костите и да имаме предвид, че глутена и генно модифицираните пречат. Но какво е полезно като приемна храна, освен водата, която споменах? Много плодове и зеленчуци, много сурови ядки. Може да се използват другите източници източници на калций. Яйца, месо, особено риба, изключително важно. Омега-3 масни киселини, да се има предвид също така витамин D, което може да се използва, защото се оказва, че половината от населението, специално от женското население в България, е с недостиг на витамин D, а това има отношение към развитието на остеопороза. От морковите ли си взимаш? Не, от месото, от някои други храни. И от особено голямо значение е да се има предвид и други алтернативни източници на калций и на добро костно-ставно функциониране, каквото са, например, шуслеровите соли. Да, тези хранителни добавки ли как? Те са на практика нормалните минерални съставки на костите. Ако разгледаме костите, те съдържат близо 20-30% минерали. И основните минерали това са калциев флуорид, калциев фосфат, силициев двуокис. Точно тя ги има под формата на шуслерови соли. Това са 1, 2 и 11 и това е една много хубава комбинация. 1, 2 и 11 по 3 таблетки дневно за възрастни хора, просто за поддържане на нормалната костна обмяна. Извинете, това за профилактика го за профилактика, да, но те могат да се използват. 3 таблетки означава от всеки един номер. От всеки един номер. Точно така, 9 таблетки общо на ден. Да. Но, например, с шуслерови соли има доста варианти, като, например, хора, които имат проблеми с междупречните дискови хернии. Някои от тях не са за операция. 1 и 8, шуслеровите соли 1 и 8 могат да помогнат тези проблеми да не рецидивират или да не напредват с възрастта. При плоскостъпие има шуслерова сол, която може да помогне. При шипчета, например. Шип на петата е нещо, което в традиционната медицина не можем да лекуваме. Но с шуслерова сол номер 1, която изчиства точно калцификати, калциевия флуорид, за няколко месеца човек може да си спести този болезнен проблем.
Това като казахме за период от време, когато говорим нали, за ставите тези 1, 2 и 11, да речем тази комбинация, каква продължителност се взима? Чудесен въпрос. Все пак това е нещо хронично. Така че ако се използва като профилактика, поне 3 месеца, 4 месеца да се взима, в последствие да се направи почивка от 2-3 месеца, защото те имат много голямо последействие и отново да се повтори. Но е хубаво поне 2 пъти в годината да се прави един такъв курс, особено когато човек е над 40 години. Тоест вече по принцип от възрастта започва едно по-некачествено формиране на кост. Добре, кое друго от начина ни на живот се отразява? Примерно ходенето на фитнес, което е много модерно сред една част, особено младото мъжко население. Не знам за какво говорите. Да, точно. Това, За друго младо доколко мъжко. съсипва ставите? Знаете ли, всеки орган, включително ставите и костите, реагират на свръхнатоварване. И в крайна сметка това води до рано амортизиране и износване на ставите. Следователно, просто човек не би трябвало да спортува прекалено натоварващо с вдигане на много тежести, с амортизиране на ставите си. Ако ви е направило впечатление, като се срещнете с малко по-възрастни хора, около 60-70 годишни, и те ви кажат, че наскоро са имали среща с техните бивши съученици, след 30, след 40 години, мен винаги ме е изумявало това, което казват. Абе, знаете ли, срещнах еди кой си. Той беше спортист, включително олимпиец. Другият беше маратон с бягане. Третият вдигаше тежести. Всичките те бяха най-зле на нашата среща с ставите. Някои от тях дойдоха дори с инвалидни колички. Тоест, това е нещо, което трябва да го има. Безкрайно добре е да се движим, но не е прекалено натоварване. Отново за баланс става въпрос. Отново, и друг важен да. градски въпрос, особено в пролет и лято и есен, разбира се, когато хората използват колело, за да се придвижат из града. Ето тук е въпросът, не е ли това прекалено натоварващо всеки божи ден да въртиш педалите за ставите? Зависи за колко километра става въпрос. Но ако става въпрос за 10-15 километра, това наистина е много голямо натоварване на ставите. Аз лично много съветвам моите пациенти да използват йога и обикновено ходене. Нямам човек, който да е започнал занимание с йога и в последствие да са продължили болките, например в гърба. Други спортове, които са полезни за хора, които са склонни към проблем с ставите? Плуване, обикновено ходене. Ако ще бягат, нека да бягат, но не на асфалт, не на твърда настилка, която предизвиква микротравми на всички стави, а по-скоро на трева или на специална настилка, която е типична за стадионите, нали, по-мека, щадяща ставите. Добре, и за финал, това да ти щракат, примерно, колената като клякаш, е ли знак за проблем? Или е нещо, което може да подминеш, както правим всички ние, струва ми се? Да, мене ми щракат редовно, но си ги подминавам. По принцип, никой още не може да каже точно какво се дължи това пукане на ставите. Има няколко теории, но никой не е сигурен точно на какво се дължи. Това, което може само да се каже, е, че ако това е безболезнено, от време на време се случва, няма нужда да се притеснявате. Между другото, пък може да използвате точно същата комбинация. 1-2-11 или 1-8-11, защото осмицата подобрява хидратирането вътре в самата става. Синовиалната течност, която всъщност смазва двете повърхности, които се трият постоянно в ставата. А ако имате болезнено пукане на ставите, много често по-добре е да се обърнете към специалист-ортопед. Благодаря на доктор Василка Юрукова, която ни помогна да се ориентираме в ставните проблеми, които засягат все повече и все по-млади хора. А другата седмица предстои да ви покажем упражнения, които облегчават болките на хора, които са с такъв тип проблем, дори в случаи, когато работата им е да седят на бюро, както ние с теб. Тоест има алтернатива, седейки нещо да правиш, така ли? Ще разберем. Добре, чудесно.